Здравейте на всички и добре дошли в канала ми. Как сте? Как започна втория срок? Затрупаха ли ви с домашни? Може да ми се оплачете по-долу в коментарите. Сигурна съм, че в главата на всеки тинейджер връхлитат по около 1000 проблема в секунда и предполагам по-голяма част от аудиторията, която ме гледа, ще се припознае в това видео или защото е в най-бурните години от живота си, или защото вече е преминала през тях. А тези от вас, които те първа навлизат в пубертета, добре сте дошли. Обаче искам да ви дам една голяма прегръдка, защото ще имате нужда от нея. И въпреки, че камерата ми е много нависоко и нея не мога да прегърна, ви изпращам въздушни прегръдки и много кураж. Днес ще си говорим за най-големите драми при тинейджерите и аз като една кака дърта магарица мога да ви уверя, че в това видео абсолютно всичко е 100% истина. Напишете ми в коментарите на колко сте години и коя е най-голямата лична драма в момента, която така ви тормози и не спирате да мислите за нея и кой знае, след края на това видео може това да не ви се струва вече така. И започваме с вече недоволните ученици. Всеки с претенциите си, особено когато става въпрос за началото на срока. Здравейте, ученици! Готови ли сте за програмата за втория срок? Въдете тетрадки, бележници, каквото имате в чантичките си и записвайте. Понеделник, почваме с физическо, математика, 2 часа бел, английски език и история. Ама госпо, като се препотим 20 пъти в това физическо и ни се кейкнат фейсовете, не просто ще подскачаме като маймуни в тоя физкото резон и ще заприличаме на такива в лицето. Момичета, май всеки понеделник ще сме в онзи период от месеца. Стига сте мрънкали, бе! Цял випуск ми омрънкахте, не ви ли писна вече? Вторник, записвайте! Биология, химия, физика, математика и немски език. Да, разбира се, наблъскайте ни най-трудните предмети в един ден, един след друг да бъдат, като часове муци. И петък, да не забравя да ви кажа, че имате дупка преди 8-я част по география и следва ще се видим чак другата седмица в понеделник. Значи и 8-я част ще падне в тази дупка, така като ви слушам. Следващата сцена е просто епична. Искам да разбера колко от вас имат по-големи какички и бабкоси и дали те ви глезят така, както глезят Бети. Да, миличко. Како? Ай, ще се бъде малко по-късно, че тая малката пак се е размънкала. Ай. Кажи как еното. Како? Много ми е тъжно и тъпо. Що? Да не си получила някоя двойка в даскало? Всичките ми приятелки ще ходят на турнето за книгата на Стеви. Аз много искам да отида, ама няма кой да ме заведе. Обадих се на мама, тя ми отказа. Обадих се и на тати, той също. И сега ще си стоя вкъщи тук и ще ти досаждам. Бе, ти много добре знаеш, че в момента се подготвим за матури и няма как да те заведа. И Како, нали ми обичаш? Освен това, там ще има и други какички, с които ще може да си говориш. Би ти нормална ли си, бе? Как ще си 8 часа на тая опашка? Ще ме навали да ще стана като мокра кокошка заради някаква си Стефи, Мети, Бефи или там както и беше името. Мисля, ако няма какво друго да казваш, отивам да уча. Добре, тогава ще дам 20 евро хонорар, за да ме заведеш. Ми кажи така, бе, Како. Добре, хубаво, айде, ще чакам да ми пишеш за датата, за часа, мястото и ще те заведа. Не знам при вас как е, но моите родители винаги ми даваха джобни за цялата седмица, а не ден за ден. По този начин винаги успявам да си правя сметката и дори да спестявам. А когато бях ученичка, малко или много разчитах на стипендията, която получавах за отличен успех от цели 21 лева. Сигурно се надявам тази сума да се е вдигнали, а ако не са, пратете това видео на МОН, така да си знаят. А ако не на МОН, на Министерството на финансите, бе, пратете го на всички. Госпожо? Да. А мога ли да ви попитам, тъй като бях между две оценки за крайния срок, що сте ми писали по-ниската? Даже и четвърка ти беше много предвид глупостите, които беше написала на класното. А не може ли да направим едно изпитване за повишаване на оценката? Нещо? Ами за съжаление вече няма как да те изпитам. Трябваше малко по-рано да се сетиш, Марийче. Добре, може сега да ми дадеш един бонус. Така, а пък аз другия срок ще ви го върна, обещавам. Аз ако тръгна на всеки да давам бонуси, знаеш какво ще стане? Харима, господ! Вземете от на който са 50 стотни. Той без това има само 6 тя. Аз тук са 2 стотни ще изпусна стипендията. Ма знаете каква хубава игра съм си харесала от мама? 95 лева струва с намалението. Ма ако не я взема сега, ще изпусне намалението, играта и всичко. И никой няма да ми го вземе това. И ще си съсипнем живот и това на бащата съвеща тежи. Има ли мързеланковци?
Да ви призная, това не е проблем само на тинейджерите, но и на малко по-порасналите деца. И когато аз бях в тази възраст, майка ми постоянно ми повтаряше: колко те болеше, колкото те мързеше, бла-бла-бла-бла. Понякога обаче нещата излизат извън контрол, ама какво се прави? Тинейджери! Мамо, ще дойде да ми изгасиш лампата, защото си намазах краката с лосион и не искам да се цапам. Ей, сегичка, идвам. Добре. Мамо, аби ще ми донесеш ли една чашка вода, защото гърлото ми пресъхна и устата почна да ми лепка. До 5 минути съм при теб, бе, маме. Добре, айде, ще чакам. Легло и отивай да си сушиш, че матрака ти е станал като отливка на тялото. Дойде ред и на най-голямата драма при тинейджерите, а именно когато си скъсала с гаджето или когато гаджето те зареже. В тези моменти хаштаговете Single Life и Forever Alone влизат в сила и стават твое мото. Ало, здрасти, миличко. Миличко, мисля, че е време да се разделим. Нещата нещо не вървят с нашата връзка и смятам, че няма нужда да продължаваме повече. И ти сериозно ли късаш мен по телефона, бе, човек? В смисъл, да не си го написал на някакво лише да го четеш? Не издържам вече, разбери ме. Бъзлю! Да си беше довлякал задника от Севлиево, за да ми го кажеш, а не така по телефона! Нещастник! Толкова съм объркана! Пуш празния живот! На 16 съм, без гадже! Сигурна съм, че кокошките от моя клас няма да спрат да ме бъзикат! Така го обичах, той идиот. Три пъти прекачвах на БДЖ-то, за да го видя. А сега какво? Видях си живота на лента за 20 секунди. Имай мозка да си бръчка почнах да виждам и... И котки! Много котки! Ще старея самотна с компанията на много прахолях и косми. И никой няма да знае съществуването ми, освен моите котки. Дали тиндрамите все още ви се виждат като най-големите проблеми в света след това видео? Не знам, кажете ми. Споделете това видео с приятелите си и тези, които знаете, че правят от мухата слон и се вкарват излишно във всякакви безумни филми, защото никой няма нужда от това и в крайна сметка нещата не са чак толкова фатални. Абонирайте се за канала ми, за да правя още комедийни видеа и скетчове и разтъкайте майко долу нагоре и също така нека да видим кой е от хаштаг камбанката на Стеви. Това беше всичко. Айде, чао! Много целки, до другата седмица лягам да спя, защото в момента е 2 часа през нощта и много ми се спи. Чао!